Стил Муки. Женско е, но е мъжко. Муки ти. Лексиконът. Муки ти, що не говориш, бе? Ето сега май ми се... ето сега. Муки ми пара страна. Не знам, ефтен долу, където ще бъдат тези двамата. Оттам ще паднат колите още в началото. А той де замина? Сега не мога да... А? Муки знае някакви звуци, ма не ще го... Ама Геца! Брат, просто кашляме, брат. Трябва голяма комуникация с Цвети Димов. Муки, препоръчвам ти да кажеш на Цвети кои копчета да цъка на клавиатурата, да играта по-добра. Тя обича да прави комбо, разбираш и като басои цялата ръка отгоре. Алекс, ти слушаш ли? Ако викаш направо добре до Алекс и да си То играе Никола сам, само... го взема компютъра да играе двата. И така е по-добре, вари вземи компютъра на Алекс и играй двата героя. Добре. Ептен. Не ми хареса. Но пак ще трябва Да, да новата ще ги ебе и двамата едновременно. Все пак много имат... Ще ги прави да си говорят сами. Много имат гига Муки и Цвети. И виж Муки как се е писал, точно гига Муки. Не мога видя, че играе лако. Да ще ме накараш горе, не имна, мама ти шибана. Топ лейнера Доцев се казва Мак Любовник. Гига Муки. Оф, виж, и той е някакво малко сладурче. Я кажи на брат, че топа се казва Мак Любовник. Алекс, топа се казва Мак Любовник. А Муки се е писал Гига Муки и играй с едно такова малко човече. С едно такова малко. Едно такова малко. Едно такова малко си играе. Лоу с Цвети си ударихме. Ехе. Какво става сега? Муки, ние къде отиваме? Пак ли долу? Къде искаш да вариш? Горе ли? Тук в храста, дето е той. Те да знам, бе, Муки. Муки, казах ти, диктувай какви копчета да натискам клавиатурата и на мишката. Мокни, бе, да еба, мокни. Муки, ама гледай. Муки, ние тук ще... И нали с Муки си сапорт и трябва да и сапортваш какви бутони да натискаш. Да, Ти вари ти долу, защото те двамата правят, няма и половин герой. Виж ма мене. Муки, стреляш си му? Я виж са. Я чакай малко. Яца, какво правиш, бе, Яца? Не. Браво. Малек Яца, сте му свали много хил. Аре бе. Не мога. Аре малко ще напоя отгоре. Сега с тебе искам просто си взимаш миньонки. Кое е това? Обясни, кое е това? Харесва Ще ми. би кулите. Муки, аз ще ти помагам. Фарми. Ескей. То големия Муки, много го мраза. Много го мраза това животно. Кой е бе големия Муки? Баща на Алекс е? Ама те, що се крият там, като мишоци някакви? В мишите си. Муки, сега това ще го убием, не бой се. Не бой се! Това направо сме го убили. Спомене се чува само, мамо. Муки, още малко. Браво, Муки. Но си скефа да пусти чата, да почне да спами копче тогава да се би и да пише в чата.
Бе, само да взема Много хубаво. 60 единствено. Мале, вчера Това ще е фарм. колата какви турски песни сме писали. О, турци. Даже не си е човек тази песен в Геморец. А вие какво правите? Ти само ли само цвет не намериш в джунглата? Абе, тия защо тук дойдоха, бе, тяхната майка, да я? Махнете се, бе. Гледай, не те убият. Окей, идвам. Бегай, Те пак трима, те се насраха направо. Аз бягам. Варирането ти даваш. Трябва да изпрати там. То ти е долу. Плаша, там където си служила мишката на там се изстрелваш един, така да телепортираш се. Не е на някакво голямо разстояние. Така може да Да, те я разбрах. Аз исках поне на някой да му отслабни това. Някой да дойде така на една плунка кръв да го убие. Ама... това така Твоята майка цялата я игра. омъкни, бе! Матю... Ей, ти какво само ма атакуваш, бе? Кака има и тима. Муки! Ооо. Наблюдай цвет, че някой път могат да убият миньоните. Муки, то големия искам да го направиш на гъс. На дупе, Муки, на дупе. Трябва дачи. Ето мършави, ето. Е тая мърша негодна, това моята вече. майка, да я. Дай, гони. Какво става? Искаш да бие морва другото ли? Дай, минай под кулата, техната. Бягай. Влезе под кулата. Хода бавно. И сега един миньон ще уби. Беше хубаво, ама за кратко. Беше хубаво, ма цвет играй с те. Дачи не можах да убия. Стана на малко на едно. успях да каунтъргайна. Нещо. Чакай си 4-ти левел. Аз му взех ето. Ох, мамо. Но не знаеш какво, сменявам плана. Си взема камповете. Его то тук е. Вари да би го А, под кулата. вие го биете ли? Нямам подбърки на това. Айде. Ай, левел 5, мръсна курва. Те си силно още във второ ниво. Ти негодник умръсен. Ти мършо негодна. Дачи. Дачи, ела, че тук то големия... Такова муки. Късно дойде. Да. Нищо. Ето големия То искам да умира, го то умира. унищожиш. Да, брат Орги, да, носи. То големия ли? Не, новата. Тя има батяйка. Ба, той е на малко кръв. А, кулата Да, ни. аз имам един уин. Ела, мършо негодна. Да, HP movement speed. Дой ще уби. Без за какво Забравих. си има нея? Аз бързам. И трябва на Бързам нея, да тръгна. Так, ека. Аз поиграй малко. Да. Защото иска да го стънна. Време, те Купих си. Тя купила всичко наред твое видеа. Добре.
Ти, Дачи, къде видя, че не съм си купила? Аз виждам аз. Цъкни тап. Цъкни тап. Escape, Аха. да. Я цъкнала сега Escape. И Ами, вика, хаха. бъти. Защо не ми да отидете? Аз не мога да стигна до Айде си сега не го бийте, да правите, да иска се да Муки, та госпожа излезе. Да. Видя ли? я? Бягай от нея. Бягай от нея. Ема бягам, ама тя нещо ми прави. Ние към нея. Чакай, поне да умра Мръж мъжката викаш. мъжката, да. Умря ли? Какво те интересува па теб? Умря ли? Не Умря. мога да разбера. Ами е ясно, че си умря. Ма, аз не мога да разбера теб какво те интересува. Не ме интересува. Пак О, пробваш отбора. не. Топа иска помощ, аз се знам, напред нас седи пред топа. И вика да Не, ти вари парат. при тях, че при там долу е много зле положението. Тебе там мога да убивам, а трябва да видим тримата. То с Цвети до и Муки те правят 3-4 герои. Ти ще го биеш и до вечера. Направо ще излезе специално заради него, да знаеш. Тя Цвети като Дачи, види някой, че идва Дачи, от давай. такъв от другия двор, направо спира на место и го гледа. И тя ми излезе от това. Ти сега ще я бъдеш към това. Цвети, ти поставя ли си монитора, като играеш тази игра? Аз бих Чао. бил. Чао, но. Юрий, шесто ни- Чема чейс. Дачи, чема чейс, дачи. Ого, Кажеш, тя не си е включила монитора, сега силно търси бутона да го включи. брат. Се усетила, че игра без монитор. Бай. Педараса тишева. Ще отгоре ще влезе. Хубавото настроение идва с хубава народна музика по радио Folk Mix. Абе, брат, защо да ми- Брат, да му дам- Кое е добре? Цвети в отбор нищо не е добре. Всеки има шесто ниво, нямаше ултимейт. Сложи си чертичка на ръто. Май си угаси монитора и сега как го включи. На късно. Но викам, Не мога ли играем да Пробвай. играем с колите? майко от Цвети игра с колите, чуеш с кого Брат, говориш? те сега показвам как да си пусне сета поръсата и ще цъка с Peugeot-а. Коя на едно Peugeot ще си коня, ще си кара. От Цвети, Не, бегай. Що, Муки, Топа. Муки, какво да правим? Аз от нас Ми седиш под една кула и не мърдаш. А ти къде тръгна? Аз не знам. Аз Това направо му... Аз не знам какъв е този герой. О, Това бе някаква дискриминация. Муки казва, Цвети стояли под кулата и Муки лови пъти си тия. И аз стая там като жертва приглушение. Това е жера. бах ти голямото животно, човек. Не може ли да го бамним него другия път? Можеш. Ма името й е трудно записано. Те не му пише. Казвам, Аз ще го... Не търси българските букви, ма няма. Да дойда ли при вас? О, чакай, Не. трябва да си купа нещо. Не дей ходи, ще затрудниш положението. аз не Де да знам. Аз бягам, за да се опитвам и да ги бия. А пак кога успя, бе, брат? От кога успя тя да ме настигне? Ала си не казвам. Оу, ти на време каза да бягам. Просто тък му на време. Веднага излезнах. А, идват и трима.
Бе, тях са си 20 минути дилей, тя ги вижда, че идва и чака да се доближат повече да тръгне да бяга. А ти иска Драко. Ние сме. Никола, ти какво играеш? Warcraft. Може да съм О, такъв. Той умира. Той е наш. Кажете, че имате проблем с интернета и че имате работа и после върху тут. Коко? Играйте Няма пак. никой Какво още. стана, бе? Тук вече. Ау, фак. Е сега. Е сега! Как не умря? Той сигурно е бил на една четвърт плюнка така от смъртта. Глупости! За какво? То Не беше била ясно, че той е кулата. бил на плюнка. Аз бях! И сега са кеви, че го убила. Гледай сега, И гледай аз сега. го убих. Да, то 98% кулата му свали хил. Аз го убих много ясно. Добре. Луки, къде 98% бягаш? е кулата, 2% цвети, но Спасявам тя взима кулата, сигнали нали? удар. Както става сама, гетата си беше постоянно. Мърша. Моля такова нещо. Аз освен да умирам само от това животно, Той е спасяемо, То толкова така. ето, това е животно. Е това. Ненормално. Къде живее? Също вас? Муки, убий го това животно, бе, не човек. мога. Моля ти се. Много килове изяде и не мога да убия вече. Човек, аз съм единствения да си печели човек. Но даже не го и печеля. Пред нямам нито един дрейк, нищо няма. Ама важно да учим кило. Он като иде Право, гет да цецкът ми ходи по праднята и взима мувмент спид. не, това е айта. Добре, Екстра. Те ти предавам ти само и казай къде си видяла някой. Лутниш. Като лутнеш и ти да тако. И стоя в такъв баз. Муки ти пак избяга. Що остай? Сега ще дойде една откачената. Дай. Ти вижте къде си, ти къде си. Не давай вече. Тя е една откачената при вас ли е? Не ме убива. Екзоста сработи. Не ходи. Ма не е там. Влезе в храст и цъкни ба. Така ли стана? Той дойде точно тук! Той дойде при мен! И аз си влязах в храстите, ама той дойде при мен. Моя. Нищо моя. Свети, Да. има една комбинация с клавишите, която ще яде Ти ли говориш, бе? Аз мислех, че някой ми тук. Слушай. Има една комбинация с клавишите за лигата много удобна. Вакска ли я ти F4? Свети, има един бутон на компютъра отпреден, Алекс. Задръж го. Само го задръж, лекичко, така натиснат. И си видиш магия. И скил ще се появи в лигата, лигата сама ще почне да играе. Цъкни да. А това за какво е? Да, бе. Много ясно. О, мамо.
Ето е, тази сега ще Бягай, дойде. Цвети, бягай. Не към Муки, него, ти- не към него, не към... Ау, стопа е сета. Муки, отзад от гърба ми имаше още един. Иди си прав врата. Ти къде ходиш? Айде сега, почна. Друг е виновен. Да, че Я ние виж, сме, горе колко е хубаво. Няма никой. не сме не. Гетците ни яде малко ближе. Ама какво биете кучетата там в... О, ние сме, брат. А гетцата трябва. къде? Аз излизам отгоре. Идвам и аз. Идвам. Ти Нищо какво не се правя, ходиш? ама и аз дойдох. Ти умря? Що умре сега? Чуеш? Да, вари поне ги бий тях. Ти че не биш миньоните, само се занимаваш там с други хора. То иначе го взимах аз, нямаше да му го оставя. Муки, О, къде си? в базата. Ти знаеш, има телепорт директно за базата, да не ходиш по шада долу. Баги вика. Гетцата ще избяга като насран. Бат, гетцата ще избяга като насран, наистина. Бъди му спокойно. Не ми кажа, че го взе той. Внимайте се, ще ми такива по на плунка живот. Не ви. Ти вари са би. Ти си бил миньоните. Те се то с телефон. Изгоря. Аз съм би, пускам маги на миньоните. Така ги лутва. Гетцата отива на мид. Защо гетцата отива на мид? Ако така играе лига и на телефона, господи помилуй. Само че е бил мастър. Муки, такъв ранг ли е, Муки? Кой кажи? Какъв ранг си? На ранг. Максимум съм, в момента съм под едно. На флекс. Да си го казвам. Аз там И добре. миналата година, като играхме. Муки, това го правят 15 години. Ще флекса ранката. Ама това. А колко е макс ранг? Чаленджа. Колко имаш още до него? 4 ранка мисчи. Трябва да А, Моите Той почна гетцата... Гетцата се пренаписа. Те, аз мисля, че трябва да съм манеш от там. Сложиш тук средата. Говори бе, Цвети, димни миньоните, нека не се излага. Те са достатъчно силни. Майко, той си е 21. Дай, ти си убил 2 пъти.
Не е нещо ново. Отбора ми го няма. Когато парите бяха пари, а Волгата беше Проблема кола, Бог. слушахме. Дачи ми от Фаю за Сайлас. Какво искаш да отново? Ами, кого? Отказва се. Вече няма. Това е най-доброто решение, което е направил за тази година. Оле, няма ли се в история за спал? Това да е. А тя цети ми писа нещо. Тя ще почне от оправданието. Тя ще каже, че ни изправил тока. Аз ти казах, има оправдание. Тя се отказа и Вики решила с някакво. Не! Слушай там, То нещо магия от Дискорд, всичко е магия. да, че ние какво да защитаваме, брат ти? Добре ли си? То някакво. Ако сметна колко струват моите лъжи, Брат, той ще си купя малко време да се върнеш. Бе, баш. няма да искам да играем. Ако ще беше вчера, Колко време ще е бана? как да прокълна лъжите си, твоите нощи, изгорени там. Ман да не играем. Лъжа цял живот, Трябва да чакам Да. по-добра. Чуждите легла, да ми пусне се те сега. Лъжа цял И това дава по-бързо, ще си играй с GTA. Ами го няма. Бие в земя. Брат! Убива кучката! Че беше на едно. Еми аз се на точка. Е, но сам се циките няма. Е, да спра да Е,